Вашето право да решавате сами. Не позволявайте никой отвън, билото Берлин или Брюксел, да ви казва какво е правилно за вас. Решението е ваше и съдбата на България трябва да е в български ръце. Браво! Както стотици хиляди българи, живеещи в Германия, знаят, че свободата не се дава, свободата се отстоява. И в последните 4 години в България имаше 7 парламентарни избори. Това пък свободата се отстоява. И в последните 4 години в България имаше 7 парламентарни избори. Това показва, че доверието в политическата класа е сринато, че българите вече не се чувстват представени, че се правят бюджетни корекции